се върна. Пак фюруче, ръждив петак да скрия, пак се скучето да вдигна олелия, пак с пипер да поръся филия от хляба чак. Етажно, детство мое, за мен така е важно. Щом студено ми стане да мога да си взема от детския огън, се мъча света да обърна, яхна отпръчка при тебе да се върне. Всеки ден по една драколия да е от мен. Ученик да си,
Хиляди истини, от други разказани, всеки има в себе си една от тях. А ти дали я откри? Хиляди възможности не сме ли изпуснали да направим нещо малко, но за някой друг? Ще можеш ли и ти? Колко малки сме били за големите мечти, бягахме излъгани и боли, бяхме сами. Колко малко ни дели от големите мечти, бягахме излъгани, но можем да бъдем заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно по-добри. Много малко трябва, хиляди различия, едини с многоточия затвориха очите на душите ни. А ти дали ги откри? Хиляди възможности има останали,